Алекс ТВ, а това е Борис Мачев. Не съм Борис Мачев. Тома Йони. И днес ще се задава въпроси. Ако е грешно, ще се цели. Да, за това сме покани. Така, който ще задава въпрос. Давай. Така. Кое ми е любимото цвете? Роза. Не. Теменушка. Отивай там. Отивам. Не, аз съм там. Да, тя ще ме бръска с вода. Така, малко няма да се бръска. Но без парите, защото... Да, защото после сме на танци. Да. Може да скажеш на нас. Сега някой първи. Кой ми е най-добър приятел от училище? От училище, момче. Светлева или Петя? Не. Момче дружно. Не се казва дали е момче или момиче. Цели три са. Светло, Петю и аз. Грешка! Кой? Алекс, другата. Да. Ками и ти. Защото си постоянно виж. Чакай, отивай там. Готова? Чакай, виж, отчупило се. Айде, давай. Колко е приятно. Дали? Водата е топла, така Да. че не ни пречи. Давай, ти задавай. Така. Само да кажа, сега. Готови сме, така? Така. Кое момче... имаше толкова време, нека сега толкова. Така. Кое момче ми е най-добър приятел от училище? Светла. Не. Петя. Не. Чакай! Добър. Не забър. От училище? Да, от училище от класа. От нашия клас? Да. Дани. Боби. Не. Светла. Казвай го не. Не. Петю. Дени. Не. Петю. Не. Предавам се кой е. Коси. Коси. Да, Коси. Защо? Защо така? Реши си. Да, отивай там. Чакайте, ще се опитаме да заснемем. На къде да снимем телефона? Да, аз ще го тръщна. Тук. Само да не падне. Да, ще оцелим това. Да, аз ще го тръщна. Така ли? Снима ли това? Снимаме. Чакай. Малко ще ми удобно. Да. Така. Пак го слагаме на същото място. Ще има много пренасания. Да, на телефона. Имам идея, може да го сложим тук. Да, Така най-добре ще се вижда. Така. Може да не ни виждате, но... Аз ще се виждам, защото съм на пръсти. Да. Давай. Задавайте си. Да. Кой е най-любимия град? Знаеш? Казвала съм ти. Варна. Грешка. Кой? Имаш по 3 опита. Ама ти имаше повече. Ти си целия клас. Не е верно. Да не си ми казвала. Бургас. Не. Русе. Не. Крадово. То не е ли село? Не. Добре, така. Да. Защото бяхме на супер луксозен хотел. Но то няма да се вижда как ме стреля. Така. Чакай. Не, стоп! Да, така. Давай. Ще стрелям. Добре, айде. Нали по един път, защото аз тебе един път. Да. Добре, айде. Ти задавам въпрос. Така, дай. Сега нито един няма право. Да. Така. Кой ми е любимият цвят, освен червено?
Жълто. Не. Зелено. Не. Последен опит. Време за мислене. Има ли го светът на Банския? Да, има го. Синьо? Да, ама какво? Такова бледо или тъмно, или такова леко неоново? Светло синьо. Не, неоново. Там неоново ли там каквото е? Морско. Не морско. Неоново. Пръскай, дай човека. Ама обаче са напредене. Чакай да сложа часовника, де. Чакай само стоп. Значи, в този часовник ще си... Отверваме последния въпрос, ако не може да се сетим. Да. И ако времето свърши, 2 пъти да се пръска. Да, давай. Пръскам я. Не знам защо виках. Той е толкова вода, така че не пречи. Така. Малко е пак, чакай да налея. Гореща. Да, гореща на тук. Така, добре. Чакай, има нещо. Бе, това не се щупи. Да си, не е студена. Добре, айде. Така. Кой? Чакай, аз Ми е любимият цвят. червено. Освен Червено. червено, синьо и зелено. Жълто. Не. Лилаво. Има ли го на моя бански или на твоя? Има го. На моя. Сиво. Не. Зелено. Той че свърши вече опита. Зелено такова от джунглата. Зелено джунглево ли там. Вече каза без зелено. А? Каза без зелено. Верно, давай. Имам. Сиво. Не. Черно. Не. На твоя бански. На моя бански го няма. На моя ли? На твоя го има. Къде? Не казвам. Такова розово. Свършиха ти опитите. Айде. Трябва да ти казвам. Да. Оранжево. Къде го оранжево? Фреш. Аз не мога да гледам по там до човек. Не бе. Той е на пъпъчи. Виждам се пъпа. Даже по и така от пъпъчи. Не лицето! Казах не лицето! Сега те беше да оцеля в лицето. Така. Кое предпочита? Музика, гимнастика или балет? Модерен. Тоест ние сме на модерен балет. Да. Ама гимнастика не го прави Алекс, Йоанка, така. Алекс Илански. Колева, те го прави. А. Кое предпочита? Балет, музика или гимнастика? Балет. Не. Музика. По един, вече по един, защото аз ти казах само 3, то най-накрая предстои, ще го познаеш. По един тъж. Добре. Значи, макаре. Балет. Не. Какво? Гимнастика. Не. Музика. Да. Музика. Те казвам музика! Нищо. От втория път. Оф, че си. Почивай. Джача! Ма колко е часа да не закъснем за Само да. Човек, я слушам телефона. Спокойно. Често прави така. Така, това беше от нас. Надявам се Да ви харесало. да ви е харесало. Абонирайте се за нейния канал, че има само един клип, но може да има 1 милион абонати. Абонирайте се и за мен.
Харесайте или не харесайте, моля, не правете това с нехаресване. И довиждане!